Мнозинството в Общински съвет Хисаря взе решение да подкрепи предложението на кмета на общината инженер Пенка Ганева детските градини да преминат на кетеринг. Инженер Ганева обясни, че разходите от собствените средства на общината за издръжка на 5 детски градини възлизат на 80 000 лева. Докато ако говорим за детските градини, там има постановление на Министерски съвет, с което се дава разрешение, ако ние съкратим хора от дейността, които получават средства от държавата, тези средства да може да ги пренасочим, за да плащаме разходите за издръжка. Освен за храна. Но ако ние си намалим с тези средства, които ще съкратим работна ръка, си намалим разходите за гориво, за ток и за вода, ще можем от общинските средства, които можем да дадем, вместо да ги даваме да покриваме разходи, ще можем да увеличим ставката на децата, за да получим по-добро качество на храна. Това говоря за детските градини. Решението бе взето въпреки предложението на общински съветник от БСП Ива Вълчева, докладната записка да бъде отложена за следващото заседание и становището на кмета на Старосел Матея Гудев. Аз изобщо се чуди дали изобщо да казвам какво е становище на комисията, защото предходното гласуване на една сходна докладна показан, но все пак да го кажа. Становище на комисията е за отлагане на докладната за следващото заседание с аргументите относно финансовата обосновка. Искаме повече информация, държавната субсидия за предоставяне на общината за дете, каква е, какъв е броят на децата, които ще ползват тази услуга. Както разбрахме, не може да се приемат ориентировъчни оферти за хранене и не може да се направи сравнителен анализ от това, което чухме от предходната докладна. Искам, макар че знам какъв е отговора, директорите запознати ли са с тази докладна? От срещата, която направихме, стана ясно, че те не са запознати с докладната, която ние сега в момента разглеждаме. Имам въпроси защо проблем не се дискутира публично за затваряне на кухните на детските градини. Това ни буди ли някакви подозрения при положението се върши на тъмно? Това е предложението на комисията. Ние като законодателен орган ще вземем решението. Инженер Данива е вносител като изпълнителна власт, така че все пак мисля, че ние всички сме убедени как ще гласуваме. Това е становище на комисията. Разочарована съм, съжалявам. Колеги, заповядайте. Други разочарования? Други съмнения? Заповядайте, господин Гудев. Няма обсъждане, няма гласност, няма мнение на учителките, на директорите, на персонала. Следващата мисъл, която се набива, е финансовия мотив на предприеманата промяна. И е направен опит за осветляване на сегашното положение. Само че тези цифри са дадени ангро. И то дори в докладната така се подразбира. Ел енергия, изразходвана от детските градини 30 000 лева, превърнато в киловатт часове 100 000 киловатт часа, разделено на дните около 150, които се посещават детски градини, разделено на броя на децата около 182, излиза, че за приготвяне на една порцията там 200 или 300 грама ли детска храна се изразходват 3,7 кВт час. Тук повече са технически грамотни, знаят, че с 3,7 кВт часа ще се стопи 1 кг чугун. Не само храната ще изгоря, а и чинията ще изгоря. Няма да се спира на други цифри, да не ви отекчавам, но за мен тази база, която е дадена за сравнение, не отговаря на действителността.
Очаква се цената на храноден предоставка от кетеринг ще е по-висока. Добре, няма как да се вземе оферта, но все пак могат да се направят някакви проучвания. 2020 е оклада, който е закован. Това е необходимата храна, за да получат тия деца енергията, витамините, които по медицинските органи са казали, че на това трябва да се хранят. Много въпроси възникват. Кой ще контролира качеството на продукта? Кой ще контролира менюто, което се изготвя? Какви калории съдържа това меню? Кой ще контролира готовата храна? Самия механизъм на доставка на храната. И сега във връзка с коронавируса и ограниченията, точно сега ли трябва да се повдига този въпрос, когато указанията са да се намалява броя на хората, които имат досег до храната? Колкото и оптимистично да гледаме, че ще паднат разходите, при една цена от 2,50 на храната, 2,20 казах ми оклада, няма накъде да мърдам, няма да ги хамим с тия деца за 2,50. 2,50, което е оптимистичният вариант, съгласно обещанието, тук 20% от таксата за храна се поема от общината. Това са 50 стотинки. Родителят трябва да плаща 2 лева. Реално ще бъде между 2,50 и 3 лева, ако не е по-високо. Тогава общината ще плаща 3 лева цена, общината ще плаща 60 стотинки, родителя ще плаща 2,40. Изразявам мнението на обществеността в Староселец, защото съм говорил с достатъчно хора и такива, които имат деца и които имат внуци и които нямат. Отношението е категорично. Това нещо е недомислено, на този етап ние не сме съгласни. Трябва да се изчистят нещата. Завърши. Може ли Великоста да говори, колко са децата в Староселец? 26 по списък. Които ходят на градина, но те всичките не са в Староселец. Като 15 са от Красно и Кръстки. Значи 20 и колко? Значи вижте колко хора са възможни. 26 по списък, 15 деца водим от Кръстки, нищо от Красно. Значи 10 деца. Вижте, хората са много щитва на тази тема. Старосел няма училище. Съгласно тази буквана, като се съгратят двете, един щат и половина там, а тези жилички на един щат и половина, те косят цяло лято. Те ринат зимата снега. Те мият чиниите. Те помагат за всичко. Кой ще го прави? Директорката и двете учителки. Това е път за закриване, за затихване функциите на детските градини. Затова ви казвам, че хората са настроени и ако искате, елате, ще ги съберем да ги чуете те. Хранят в детските градини в община Чесаре да се извършва чрез кетеринг. Втора точка. Дава съгласие да бъде подпомогнато храненето на децата, като за целта от бюджета на местна дейност се предвидят средства, които да покриват 20% от таксата за храна на ден за всяко дете. Който е за, моля да гласува. 9 гласа за, против. 5 гласа против, въздържали се. 3 гласа въздържат. Решението се приема по точка 12. Малко преди това бе взето решение на кетеринг от следващата година да премине и услугата доставка на храна за всички населени места на общината. Старейшините одобриха първото предложение на кмета инженер Пенка Ганева. Комисията е раздвоена и становището на постоянната комисия по култура, спорт, образование и възпитание туризъм е да отложим докладната записка за следващото заседание и ще се аргументираме и нашите доводи какви са. Като цяло имат общински съветници, които са против, други се двоемат заради това, за да се стигне до решение,
се обръщаме към вносителя на докладната да предложи разширена докладна за следващото заседание, в което да не стане ясно дали финансовото състояние на градините е стабилно, за да се стига... Становището на комисията да се отложи докладната, за да може съответно да се предложи финансовата рамка относно ние виждаме финансовата рамка за задълженията и дофинансирането на общината. Искаме да разберем дали имаме някакви проучвания относно оферти за предоставяне на кетеринг услуга. Знаем, че ще проведе обществена поръчка в последствие. Не е ясно фирмите, но все пак да има такива проучвания. Да се направи един сравнителен анализ, колко ни излиза на нас, колко би ни излезнало като предложение съответно за кетеринг услуга. И също така искаме прозрачност и информираност на потребителите. Това са нашите доводи и заради това желаем да се съответно отложи. И мога да ви кажа какво е становището на директорите на училищата. Те са предоставени. Извинявай, Бой Жанер Гаврилов, но в самото решение е поминато училища и дневен център. Заради това днес имахме среща, както с директорите на училищата, така и с госпожа Калиндерска, която е директор на дневния център. Госпожа Калиндерска е за кетеринга. Тя единствено се притеснява относно стойността, която ще излезне като услуга към потребителите на дневния център. Директорите са изложили своите становища към госпожа Костова в отдел образование. Някои са против, но други са съгласни да пробват този вид дейност. Но и те имат въпроси. Колко ще ни излезнат режимите, тези 1 лев и 30, които са посочени в решение номер... вариант номер 2, извинявайте. Това ли ще бъде към тях? Те са склонни дори да се направят самите обществени поръчки, тъй като ние няма как ги задължим да играят на обществена поръчка. Въпросът дори на господин Чавов е, не може ли да се измисли друг вариант, а именно да се направи съкращение на един щат, да се намалят режимите, т.е. да се измисли някакъв вариант, който да е по-благоприятен и мнението на всички, че са доволни от кухнята, която към този момент. Говори за срещата с директори и също така и дневен център, госпожа Калиндерска. Предложението е за отлагане на докладната за следващото заседание. Вие колко сте говорили с директорите и с учители, примерно, но, примерно, моето дете учи в Григово в четвърти клас и тя се храни в тази прословута кухня. Мога да кажа, че 4 дни от седмицата тя не е да нищо там. И се оплаква постоянно в кухнята. За мен това не е добра храна за децата. Това е много хубаво становище на родител. На мен точно това ми се искаше. Да научим какво е мнението на родителите. Заради това казвам, че трябва да се отложи. Това е решението на комисията, не е лично мое, че трябва да се отложи. Да се види мнението на родителите, но това може да излезе много добра идея, кетеринга. Но ние трябва да знаем какво мислят родители, какво мисли обществеността. И знам, че инженер Добрил ще каже, че говорим за едни цифри, да, той е бюджетната комисия. Нашето становище ще бъде противоположено на тяхното. Но в крайна сметка за това сме комисии изгледани по различни аспекти. Различен на това. Благодаря. Инженер Добрил. Комисията комисия разгледа ние нямаме единодушно решение за комисията, тъй като сме в различни политически в общинския съвет. И в този случай, нали, естествено, че няма как да има решение на нещата, защото става въпрос за пари и другото е да използваме така наречената докладна, за да си правиме такива обикновени политики, да го наречем. Тук в
Шапков направихме дебат, може ли госпожа Ганева или който е експерт в образованието, може би ще смеси... Говорим с друга точка. Не, не, ще смеси точките, за да не вземам всеки път думата. Сега, ако гласуваме тази докладна, естествено ще бъдат съкратени хора. След като бъдат съкратени хора, техните заплати знам, че ще могат да бъдат пренасочвани в дейност на същото учебно заведение. А въпросът е за една година ли, а за следващата година, след като сме закрили тези щатове, ще има ли заплати за тях? Ако говорим за училищата, те и в момента са на кетеринг, само че кетеринг, който им носим общината от кухнята, която е направена със социалния патронаж. Така че общината, откъде ще им, училищата, откъде ще им носят кетеринга, едва ли е въпрос дали да са на кетеринг или не. Там въпросът най-основателно е колко ще струва храната, с колко ще се оскъпи на учениците. Докато училищата, просто по друг начин ще стои въпроса, когато доставяме, не мога да кажа както госпожа Вълчева казва, да направя проучване, защото за да направя проучване трябва да изиграем обществена поръчка. Без ли да вземете решение, аз няма как да ходя да питам фирмите, те каква цена ще ми дадат. Ако вие сте фирма, нали бихте казали каква цена ще ми дадете? Това просто няма как да се случи. А доколкото това, как, имаме ли някаква представа, имаме, защото в момента носим храна на кетеринг на 170 човека по европейски проект. Там носим храната за 2,50. Значи, горе-долу ние ще се движим около тази цифра. И там сме обявявали поръчка и сме стигнали до тази цена. На кой въпрос? Сега ги съкръщаваме тези хора. За тази година, така, по мое начин ще го обясня. Това е за тази година. Добре, за следващата година съкръщаваме ги и тези пари от държавата остават за година. Да, а за следващата година за следващата се намалят. Не, не се намалят. Не се намалят. С това постановление са ни дали право парите, които са за издръжка на детските градини, да ги прехвърлим, за да може да плащаме други разходи с тях. Вили, свали постановление. Другия постановление, да, аз съм само... Да. Значи, да, не е разходи с държавен, който ние получаваме от републиканския бюджет, и не е на брой персонал, а на брой дете, на брой група и на брой образователни институции. Така че, тези хора ще бъдат съкратени или не, ние ги получаваме парите за тях, за децата. Колеги, други мнения имате? Заповядайте, господин Спасов. Само искам да попитам, понеже наистина не познавам въпроса за детайли. Едно от недоволството, да го кажем, на директорите беше, че ние тук се борим за топла храна на децата, а кетеринга ще ни носи само суха храна. Това наистина така ли ще... Защото не зная дали наистина е така. Значи в момента храната, която носят на тези 170 ползватели, не е нито е студена, нито е суха. Да, защото такива бяха възраженията на директора. Да, те казаха, че имат опит от обяда и че са крайно задоволни от кетеринг обяд, който им бил предоставен тук от прослухата на училище. Кога е да предоставят? Да кажа. Значи, държава Белова каза, че са имали обяд тип кетеринг и не едни са били доволни. Вили, кога сме имали тук? Това беше, когато беше затворена публика за ремонт. Беше за едно известно време и мисля, че фирмата, която ги храни, ще беше от 2-3-4-6 години. Значи тя не е избирана с конкурс, просто сме търсили някой, който съм опита да ни спаси положението. Колеги, други съображения имате. Процедурно предложение за колегите да смеша. Извинявам, само имам един въпрос аз. Тук гледам там с
сметките, говорим за трета точка, която реално гледаме. Там едно края не излиза 2,63 за домашния социален патронаж. Общината плаща, хората, включени в патронажа, плащат леки 50, общината дофинансира с леки 13. Учениците излиза леки 60 крайното и дневният център за възрастни хора 2,08. Нали така? Тук са включени и режийните разходи. Когато минем на кетеринг, както малко по-долу до планата, виждаме, че 2,50 ориентировъчно про кетеринга, про 40 стотинки за ставките стават 2,90. В този случай, средно аритметично, като сметим цената, аз не виждам как ще влезе по-ефтино цялата услуга. Нали, не говоря колко ще дофинансира общината, колко ще плащаме като цяло. Защо прескочи първата таблица, където пише колко ни излиза действително домашния социален патронаж? Сколко дофинансираме ние на 50 човека, значи 7 лева и стотинки ние дофинансираме на всеки един от тези 60 човека, които храним в момента. На общината не струва толкова. Значи, когато сме въвели услугата, тогава ползвателя трябваше да плати 1,50 и общината да плати 1 лев, за да им носим храна. Обаче в момента действителните разходи, които ние плащаме за тези хора, са 7 лева и 12 стотинки. Искам и още нещо да добавя. Точно същата таблица, която господин Шапов зачете, отдолу в таблицата е упоменато, че това са цени без трудовите разходи. Трудовите разходи не са включени, които са 68 000 лева. За това да бъде. Колеги, процедурно предложение на госпожа Вълчева, отлагаме точка 3 за следващото заседание, който е за 5 гласа за, против, няма, въздържали се, всички останали. Госпожа Вълчева, не се приема вашето предложение, предлагам на гласуване. Вариант 1. Възлагаме на кмета на община Хисаря, считано от 1 януари 2021 година, да организира предоставянето на услуга, доставка на храна за всички населени места от общината, чрез възлагане на външен изпълнител под формата на кетеринг услуга, подготовката и доставката на храната до пунктовете в общината. Потребителят заплаща стойността на храната по доставна цена от кетеринг услугата. Общината финансира разходите за доставка на храната от пунктовете за доставка до потребителите. Намалява числеността на персонала за дейност домашен социален патронаж, считано от 1 януари 2021 година, от 7 на 2 броя. Който е за, моля да гласува. 9 гласа за. Против. 5 гласа против. БСП. Въздържали се. 3 гласа български път. Приема се вариант 1, вариант 2. Общински съвет Хисаря прие и актуализация на годишната програма на общината за управление и разпореждане с общинска собственост.